цялото време ще гледате очната линия върху ръката ми. Няма да избърша сега. Много мислех какъв продукт точно да ви покажа, затова ще ви покажа два продукта. Според мен това е по-бюджетната алтернатива. Не знам дали точно тази палитра ще намерите на Profusion Blush and Bronzer. Аз съм използвала една цяла такава палитра. Това ми е втората. Мисля, че освен в Lily ги има в Dodis. Не е точно този вариант, но съм сигурна, че и другите им продукти са добри. Та вътре имате бронзант, контур, всякакви видове ружове и всякакви видове хайлайтери. Като това е единия вариант, който бих ви предложила за контуриране, бронзиране. Като цяло имате всичко в тази палитра, така че за мен е разумна инвестиция, но другия вариант, който ще ви покажа е тази палитричка на Milani Volume 130 Smoky Eye, като вътре имате бронзант, хайлайтер, два вида руж и цветове за опушен грим, като виждате колко много съм използвала от този цвят. Аз го използвам и върху клиенти. Този цвят ми се струва супер удачен за всякакви цветове кожа. Пробвала съм го върху много различни цветове и подтонове кожа. Стои страхотно, така че тази палитричка според мен също е доста разумна инвестиция, защото мисля, че цената на тази палитра е около 40 лева, а само един тяхен бронзър е някъде около 30, така че вие си правете сметката, колко продукт получавате вътре, така че според мен по-добре да си купите това цялото и да си го взимате като пътувате, отколкото да ги купувате по-отделно. Трябва ви ето такъв тип скосена четка. Четки си за грим може да си вземете от навсякъде, буквално има в Shein. Тази конкретно съм я взимала от Lidl и е страхота. Вече 10 години си върши работата супер, но има и много хубави четки, които са професионални. Real Techniques също имат много хубави четки, но според мен не е важна толкова цената на четката, колкото да нацелите добри четки. И аз винаги, абсолютно винаги, за да не прекаля с продукта, си изтупвам от продукта, хващам четката и виждаме, тя с кулата се намира ето тук, тази твърда част. И гледате да започнете тук, където е косата, да може да се съедини. Като не дърпаме надолу, дърпаме нагоре продукта, защото ако го свалим много надолу, смисъл самата сянка ще дърпне лицето надолу. И нанасяме така и от двете страни на лицето.